И да, здравейте, приятели, да, аз съм Радо и да, днес ще ви покажа как да си изтеглите Aptuit. Първо влизате в Google, пишете ето го, Aptuit Download, цъкате първото, Install Now Aptuit Android Apps, цъкате го и да, след като видите Install Now, цъкате го и той ви се изтегля. И след като го изтеглите, влизате в Aptuit и, например, пишете някаква игра. Не пишете някаква игра, просто влизате, чакайте, ето и тук, Local Top Apps, влизате и тук има различни игри с пари. Ето е хакнато на Shadow Fight, ето е тъс, Server, Right. И да ви покажа как се тегли Minecraft. Това не е истинската версия на Minecraft. Просто те са го направили. Пишете тук Aptuit Minecraft и дайте малко надолу и ето го, Minecraft Pocket Edition. И след като видите, това е новата версия, ето тук пише 0.15.0. Не се теглите, защото това е само за Xbox, затова влизате на тук More, влизате и, например, стеглите 0.14.2, 0.14.2 и всички версии на Minecraft. Например, аз имам чакайте, ето е тази версия на Minecraft. И да, това беше от мене, приятели, и чао!